Аз съм атлет. Атлетиката е целта на спорта. Значи в цял свят държавите може да нямат сноуборд, може да нямат женска борба, може да нямат женски щанги, но лека атлетика има. Не омаловажавам другите спортове, но леката атлетика е в 70-80% в основата на спортовете. Искам да ви покажа какво беше България в леката атлетика. Нашата школа, значи на леката атлетика е за мен е номер едно. И е един от най-трудните спортове, да не кажа най-трудния. И ще вълбира другите спортове. Но много дисциплини, трябва да си универсален войник. Ще започна с Христо Марков. Христо Марков, Джонатан Едуардс, световният рекордьор, настоящ световен рекордьор, казва: Христо Марков е учебник за троен скок. Няма по-техничен състезател в историята на тройния скок. На Христо Марков треньор беше Чавдар Чедов, човека почина, много да прости. Още в цял свят знаят българското едно упражнение, има, които се занимават със спорт, знаят за какво говорят. Христо Марков направи Тереза Маринова, олимпийска шампионка. Сега искам да изгледате това видео, е от световното първенство в Рим 87 година. Слушайте човек какво говори, коментира, кой е Христо Марков, какви постижения има. И гледайте уникалната му техника. Гледайте сега. Може да не навърши от 20, той взима златния медал. Успеха си повтаря и след по-малко от месец на европейския шампионат по покрив. През 1986 година българинът взима и златния медал на европейското първенство в Щутгарт. Съперниците на Марков обаче за световния шампионат в Рим са изключително силни. Американците Майк Конли, който през сезона има 17,87 см, трето постижение за всички времена, и сънародника му Уили Бенкс, който е световен рекордьор от 1985 година с 17,97 см. През сезона Христо Марков е постигнал своя трети европейски рекорд 17,81 см. Състезанието започва много добре за Марков. Той прави първи много добър, успешен опит, 17,70 см, с вятър малко над допустимото. Това парализира съперниците му. Българинът успява и във втория си опит 17,73 см и повежда много добре, значително напред в класирането. В петия си опит Марков постига 17,92 см. Негов четвърти европейски рекорд от 1985 година насам и второ постижение в света за всички времена на 5 см от световния рекордьор Уили Бенкс, който в Рим отпада в квалификациите. Втори в италианската столица остава американеца Майк Конли с 17,67 см. За него това е втори медал от световно първенство, след като през 1983 година в Хелзинки има бронзов медал на дългия скок. На трето място е съветския състезател Олег Сакиркин. Видяхте за световното в Рим. Сега ще ви покажа шедьовъра на Христо Марков. 1988 година Сеул, Олимпиадата. Пълен стадион, представете ли си, виж ходите. Олимпийския стадион в Сеул. Цял свят събран след бойкота 80-та, след в Москва, след бойкота 94-та и двата лагера си мерят пишките. Христо Марков нарисува шедьовър. Нали си представяте, този големия стадион,
в Сеул, пълен, Христо ги наказва и то с целия стадион става и слуша Мила Родино. И българския флаг се вее. Не игри на волята, не ферма. Гледайте и се гордейте, че сте българи. А не с уния, дет се викат Мечо или Патя. Това са българите и с тях трябва да се гордим. Гледайте го и се наслаждайте. Другата, голямата българска дисциплина в леката атлетика. 100 метра с препятствие. Значи сега на това видео, което съм намерил, пак е от Рим 87 за Гинка Загорча, световна шампионка става. На четвърто място е друга българка Йорданка Донкова. Гледайте каква феноменална техника има Гинка Загорча. Като шевна машина. Уникална. Светът се чудиш как нашите могат така да бягат. Няма залитане, ритъм на бягане, старт, абсолютно всичко. И би втората с 1 метър. Гледайте го и слушайте. Коя е Гинка Загорча? Кои са нашата школа? Кои са нашите българи? Човека хубаво го обяснява. Изгледайте и са кефети. От няколко сезона 100 метра с препятствия при жените се доминират от българки. Две българки, Гинка Загорчева и Йорданка Донкова, дават модата в тази дисциплина. Загорчева има вече един медал от световно първенство. На първия шампионат в Хелзинки тя взима бронзовото отличие. През 1985 г. Загорчева оглавява и световната ранглиста. Това е първо най-добро постижение за българите. 1986 г. дава нови успехи на нашата страна. Йорданка Донкова подобрява на 4 пъти световния рекорд. Единия път тя изравнява постижението в София 12 секунди 36. След това на турнира в Кьолн 2 пъти в сериите с 12 секунди 35. И на финала с 12 секунди 29. Тя става най-бързата жена на света, а на Балканядата в Любляна дава нов световен стандарт с 12 секунди 26. 1987 година тръгва много добре и за двете българки. Донкова, освен че става световна рекордьорка на 60 метра с препятствия в зала, взима и европейската титла по покрив, а на шампионата на планетата в зала печели сребърен медал. Загорчева от тези два шампионата взима 2 бронза. Преди шампионата в Рим, Загорчева отнема световния рекорд на Йорданка Донкова 12 секунди 25. На шампионата в Рим тя се появява като фаворитка и безпроблемно печели с 12 секунди 34. Нов рекорд на шампионатите на 1 метър пред двете представителки на Германската демократична република Глория Уйбел-Зибер и Корнелия Ошкина. Другата българка Йорданка Донкова остава четвърта с 12 секунди 49. Само на 300 от бронзовия медал.
Това е най-големият успех в кариерата на Загорчева, която освен медалите от 1987 година, има и бронз от Европейското първенство през 1986 година и сребърен медал от шампионата в зала на Стария континент през 1985 година. С успеха си на 100 метра с препятствие, Загорчева защитава българската школа. Българките за трета година са непобедени. Сега ще ви покажа другия шедьовър. Танка Тонкова. Извънземна. Пак от Олимпиадата в Сеул. На 100 метра с препятствие. Танка Тонкова. И втората с 3 метра. Само Юсин от Болко и правят това нещо. Втората. Вие, че го видите, не е селска спартакиада. Да се прави гаргара с тях. Олимпиадата Сеул 88 година. Йорданка Тонкова, световния рекорд, се говореше, че е непобедим. И знаете ли как го подобриха? Кой го подобри? Знаете ли? Нашите брати американците. И знаете ли как го подобриха? На някакво първенство, някаква си, системата дала 44 стотни грешка, не 200. Някой път има наистина системата за измерване. 200, 300, 44 стотни грешка. И подобриха рекорда на Йорданка Тонкова. И нашите помяри, те тия сървайварите и те с фермите, никой нищо не каза. Никой нищо не каза. Що сме говеда? Не, тази жена за здраве, нещо ще да стане. Те пак американци ще я направят, каквото си искат. Но поне щяха да защитят, да кажат, те, какво правите вие, бе? Но, сега сме на този скал. Най-българската дисциплина в леката атлетика. Високия скок. Той започва от Йорданка Благоева. В Забрек, Загреб, 72 година. Световният рекорд 1,94 на Йорданка Благоева. В Загреб още не беше измислен този рекорд. Хората скачаха поемно претъркаляш. Нямаше... Не имам, аз съм бил роден, съм малък, помня. Съм гледал и знам как се скача и поемно претъркаляш не скача, но няма значение. Се скачаше на пясък и на дюшица. Нали си представете? На пясък.
С нея капа и шпайкове на сгория и на пясък. Няма тартани, няма зебрани, няма дюшеци. 1,94. Българка. Световен рекорд. Нашите скачачки са много. Не ги изброявам сега всички. Ще ви кажа само световните рекордьорки. Само световните рекордьорки. Представете ли си? Световните рекордьорки и шампионки. Людмила Андонова, 2,07. Вижте, как скача. 1984 е годината на Людмила Андонова. Тя се връща като преродена на пистата след раждането на първото си дете. Доближава се до магичните 2 метра в скока на височина. На турнира Олимпийски ден в Берлин, който трябва да замени бойкотираната Олимпиада в Лос-Анджелис, Андонова прави своя скок в историята. Поставя нов световен рекорд – 207 см. Радостта е огромна. Людмила се нарежда сред най-добрите атлетки в света, избрана и за спортист на годината в България. И сега отиваме при най-велика. Не, че тия не са. Великите са много. Даже за мен Орданка Благова с 1,94 година военното търкалеш ми като фантастика. Много порядък, който се е занимава, знае за поставност. Но Степка Костадинова. Значи Степка видите на видео. Изравнява рекорда на съоборничката си, Людмила Андонова от уважение към нея. Значи тя не скача 2,8. Може да го скочи. Скача първо 27. След това скача 2,8. Подобрява рекорда. И в Рим скача 2,9. Нали си представяте? Тя си може да си скача когато си иска. Нашите българките, Степка Костадинова. Това са, изгледайте, виждате видеята, пускам ви, да видите, да се гордете за каква техника, за уникални са. Уникални. Тези хора са за гордеяни. Тези хора са за... те са таланти. Не да рита една топчица там, или да ми прави ни кътчета и гледам на България търси талант, или пък да ми излезе с един зъб да ми трънка на една китара и да се крият всички. Не. Това е майтап. Правене на пари. Това са таланти. И тези хора дигаха стадионите на крака. Нали видите какви стадиони? Световни първенства, олимпийски игри. Цял свят гледа. И съвет българския флаг. И Емила Родина. Българката решава да прави опит за трети световен рекорд на открито в своята кариера. През 1986 година, само в рамките на 6 дни, тя постига 2. Първият 207 см, който Стефка Костадинова обявява, че нарочно иска изравняване на световния рекорд на Людмила Андонова, за да покаже уважението си към настоящата световна рекордьорка. Българката е в отлична форма и успява естествено на следващото състезание, 6 дни по-късно, на 31 май 1986 година, тя постига 208 см. 209, мечтата на Стефка Костадинова, е постигната във втори опит на шампионата в Рим. Световният рекорд с дата 30 август 1987 година и до ден днешен стои начело на световната ранглиста.
ако не е много гоена, пак ще кажат някакви глупости. Аз искам да ви покажа и мои снимки от 7 клас, защото на мен не са ме треньорите на Людмила Антонова, на Степка Костадинова. Искам да ви покажа, че всички треньори в България имаше кадърни, почти навсякъде. И аз ще ви покажа без да съм висок чаш. Тук съм на едно първенство, 4 бои, хвърляне на малка топка, 60 метра, 800 метра и висок скок. И в 7 клас, вижте сега тук, аз качам 1,67. Виждате ли каква техника имам? Как са ме научили? Бях 1,68, 1 сантиметър не ми стигна да се прескоча. И сега ще ви покажа, поне много глупаци говорят, че ние сме били химизирани. Да ви приличам на химизирано. Вижте ма едно момченце, което се скача 1,67 с 1 сантиметър не му стига да се прескочи. Пак казвам, аз не съм висок скачач. Значи мен след като са научили така, мога видите пак ще ви покажа. Техниката, вижте. Техника. И не дейте говори глупости, сега ще почнете ви пишете за химии, за мими, за простоти. Не, уважайте тия хора. Дейте говори глупости. Защото сега децата ви в 7-8 клас не са като мен тогава на стадиона, а са в фитнес залите. И от 7-8 клас искат да правят мускулна маса. И да правят с стероиди, с всякакви добавки. Оня ден ми пишете там за BTV репортерите в събота, дет го давали, че умирали вече от хранителните добавки, там от стероидите, да умират. И ми пука, аз съм правих достатъчно маймуна. Искам да покая нещо хубаво. Пишат ми на лично, пак излезе прав. Аз знам, че съм прав. И клукът съм прав. Клукът съм прав.